Да не успее да се види. Е, това е най-най-най обикновен междуселски път. Ейло как изглежда. Ейло как изглежда. А па това, което карам, то се личи, че е асфалтирано наскоро. И е маркировката е правена наскоро. Ейло сега другия път нагоре, дето е 9,5 тона. Асфалтиране. А, нещо много интересно. И другия, от другата страна. И двата пъти асфалтирани. А това, по което карам в момента, всъщност е най-най-обикновен държавен, така да се каже, път, за който не плащат абсолютно нищо. Няма винетка, няма гявол. Ело как изглежда пътя. Много странно, как се е получило това нещо. Ясно, че те си плащат данъци. Обаче няма винетка и за този път. Магистралите са им платени. Но този път не е. И ейго как изглежда. Това е от данъците им. Странно, аз като си плащам данъци, защо не е така и в България? Нали, тук е друг въпрос, дали всички си плащат данъците. Ясно е, че тия големите дет карат бентлитата, определено не ги плащат, за да карат бентлита. Те не плащат и друго, нали? Не плащат и осигуровки, не плащат и заплати. Това, което плаща, всъщност са рушветите. И сметките обикновено не си плащат. Но и тук как изглежда пътя. Странно. Всъщност аз знам, че не е странно, но странно е как България не може да се получи, нали? Не искаме, няма друго обяснение, просто не искаме. Какво си не харесва да ни е гадно. Мрънкат всички, всички мрънкат докато са долу и станат тайни различни управленци там. Директори, кметове, началници, това да не говорим за депутати и за министри. И всичко това мрънкане, дето го имало преди това, и го забравят. И почват да си градат живота. Да си правят вилите, да си правят сметките, правят парите и е за такива пътища, за елементарни неща, за комунални услуги, им дреме на шмайзера. Та така е, не искаме, просто не искаме, така не е по-добре. Друго обяснение няма. Защото ако всеки мисли за другия и си зададе въпрос, абе аз ако съм полезен на обществото, аджеба след известно време, ако всички решат да са полезни на обществото, в крайна сметка ще сме си полезни всички на сами на себе си. Ама да е кур да го набиеш, ама тоя къл как да му го вкараш?